Сме на камери, нали? И на TikTok също. Добре. Добре, привет на всички хора, вярващи и невярващи, и най-вече на възлюбените. Ние тази вечер ще продължим с поученията, които вървят по послание на апостола към евреите. В това, което вече прочитам няколко вечери, виждаме, че Нови Завет не е поставен на основанието на приемствеността на хората, на позицията на суверенността на Божията воля, Бог да благоволи и той да го представи този Нов Завет. Но забележете, че Новия Завет е в легитимността си и активността си поради служението на Исус Христос, поради служението на помазаника. Той е посредник на този Нов Завет. И както обяснихме, той е, както ние всички знаем, това е агнето, той е жертвата, той е кръвта, която той дава, той е този, който се кръщава заради нас в смърт, за да бъдем освободени от собственото ни състояние на смърт и падение, което е поради тъмнината. След това е възкресението, в което той влиза пак поради нас, защото изпълнявайки небесното си служение вече, защото той има небесно служение, което ние го виждаме чрез вяра, а и земното му също по същия начин, но тук, когато говорим за небесното служение, ние го виждаме като служител, първосвещеник, който не е както Аарон, а както самият той е единственият първосвещеник, който е с вечен мандат и той е абсолютно незаменим и не се нуждае да бъде заменим. По тази причина неговото свещенство в този вид, който е в небесна скиния, защото това е друга скиния, това не е скинията направена от нали, това, което е заповядано на Мойсей, а това е скинията с нали, небесния авторитет на това, което Бог благоволява, защото той по всякакъв начин през помазаника, тук не става просто вече само за Христос, като нали, това, което той е бил на земята, това, което е направено, става просто и за установяването на нов завет, който след малко ще го прочетем. И когато някои хора си мислят, че Новия завет трябва да бъде разбран през писанията в този вариант, който да бъде нали, прият от самите хора през писанията, тук страшно много хора грешат. Самия Исус няма да бъде прият през писанията в пълнотата, в която трябва да се движиме, а чрез вяра. Затова и много пъти съм казвал, че тази истинската вяра, която ни се дава в дъра, който самия Бог ни въвежда да участваме в свидетелството на това, което последствие имаме за Христос, за помазаника, за неговото идване на земята, още повече и за неговото служение, което е било на земята, последствие и това, което той прави в небето, както е описано в евреите, посланието към евреите, и не само там, Павел обяснява детайлно какво значи смъртта му, какво значи възкресението му, и това не са неща, които ние просто може да ги използваме по нали, нашите собствени осмотрения за какво ни трябва това нещо или най-много да го класифицираме това като нужда за спасение само и единствено. Не, то е поради причината на пълнотата на това да се изпълни цялостната Божия воля в нашата нова идентичност. И тук вече след нали, пълното изпълнение на това, което Исус направи в небесна скиния, ние придобихме нашата нова идентичност като първородни в Неговия образ. И бяхме представени пред трона на благодата в този вид, който в небесния факт, това е фактор вече, който не променяем, защото както служението на Исус Христос е с вечна стойност, така и нашето първородство е с вечна стойност. Та от страна на Бог, това, което е трябвало да направи и да го постави в легитимността, който ние трябва да участваме, той е поставил легитимно този Нов Завет, но съблазната спрямо Новия Завет е колкото и спрямо Исус Христос. Защото Исус е максимално във всяко едно поколение презрян в този вид, че са дадени разни разбирания за него и по всякакъв начин говорят нали, от човешка гледна точка хората, които той по никакъв начин не заслужава това от наша човешка гледна точка да бъде така разпознато. Ние във времето се научихме и леко си предаваме това безотговорно отношение към него, като си мислиме, че
Това е много важно за Бог. Нали, по този начин ние си дадем мнението, дори да го възхваляваме Исус. Аз съм го казал, дори да го възхваляваме, това не значи, че ти си в Новия Завет. Дори да се покланяш на Неговото име по принцип, нали, на съгласие, който ти го демонстрираш това, мотивите ти никога няма да бъдат видоизменени, защото мотивите ти ще си останат поради теб и заради човешкия ти земен живот. Затова, ако мислите, че Исус Христос просто се нуждае от славата на, на човешката уста по причина на човешките, нали, приоритети за съществуване на тази земя, мисля, че по този начин ние ще го ограничиме в славата му, ще го ограничиме в цялостната позиция на тялото Христово вече, което надявам се след време хората да го разберат, че няма църква, която да е легална и да не участва в Новия Завет и да не представлява Новия Завет. Затова продължаваме с поученията и нека Божия дух да върши волята си, защото при получаване на тази вяра, при получаване на, на това свидетелство, за което и говоря, със сигурност ние няма да имаме разминаване. Няма да имаме разминаване от това да бъдем тялото Христово, да бъдем на земята поради Него и заради Него, защото тежестта на нямането на това свидетелство и тежестта на нямането на легитимността на Новия Завет вътре в нас ни кара да се чувстваме като че ли постоянно посвещаващи се на Бога в себеусъвършенствуване по път и никога не достигаме до това реално да бъдем оживотворени поради тази причина. Много от хората, нали, се уморяват в легализма на човешката позиция на търсене на ключове и търсене на пътища в себеусъвършенствуване, да се достигне Новия Завет а, като идеална такава огледална картина на буквата и закона, но това не е вярно. Новия Завет няма в себе си благочестие, което човек да го направи от себе си. Новия Завет няма служители, които да служат от себе си с човешкото си естество и човешкото си състояние на преди Христа. Нови Завет в себе си няма Мойсеева палатка, няма Мойсееви служители, такива, които са по реда на Аарон или левитско служение. Нови Завет е заветът на духа, оживотворени в силата и управлението и властта на Божия дух във всичко. Затова слушайте внимателно това, което има, нали, да се каже. Добре, ние тръгваме напред, нали, да се помолим и аз ще се помоля и така ще се вървиме. Нека Божия дух да даде, когато казвам за откровение, ние не се нуждаеме от откровение, нека да го разберем. Ние не се нуждаем от откровение, за да се себеусъвършенствуваме по път. Вие много грешите, когато искате да разберете Словото, за да си помогнете на слабостта или на неспособността, или пък да мотивирате себе си в по-правилна позиция пред очите на другите хора. Това не работи, това не е вярно, това не е истина. Няма откровение, което да е заради теб. Има откровение, което е оживотворяващо и то е заради него. И затова се научи да слушаш Словото в посока на Неговата слава и Неговото величие. Научи се да слушаш Словото не с ангажимента, че ти ще направиш нещо или ти трябва да се промениш в този вид, който ти виждаш в очите си по-човешки, а че онова, което ще те озрява, ще те усъвършенствува в силата и властта на Божия дух, то ще бъде съвършено и правилно и добро, за да изрази Христовата личност и Неговото богатство. Вчера говорих за Неговата тайна. И Павел пише за Христос, че е тайна, защото той наистина е тайна в този вид, който ни се подарява такъв безценен живот. Затова, хайде да се помолим. Святи Отче, да бъде слава на името Ти, Господи, както на небето, така и на земя. Господи, нека тази вечер, Исусе, Словото, което изпращаш до нас, Боже, се запечати, Боже, в сърцата ни, да обнови духовете ни, умовете ни, Господи, защото хората на тази земя са много непокорни, Боже. Винаги може да се предадат във всяко нещо, във всеки миг. Затова, Господи, дай увереност, дай утвърждение, Боже, в ходенето и във вършенето на Твоята воля, Исусе. Да няма бунт, да няма непокорство, Господи, но да има следване за делото Ти, за верността Ти, Господи. Защото само Ти можеш, Господи, да държиш своите си в Твоя път и в Твоята ръка. Опази, Господи, всеки Твой избран от дявола, Исусе, да не бъдат изкушавани, да не бъдат омайвани,
но да бъдат будни, Господи, трезви за истината Ти, за да чуят Словото Ти, за да изпълняват волята Ти. Амин. Боже, благодаря Ти. Господи, ние не издигаме себе си и не проповядваме себе си. Изпратени сме да служиме на Твоята личност, на Твоята суверенна воля. И те моля, Господи, наистина, чрез Духа Ти, Господи, да премахнеш оковите и облачите, Господи, на всеки един, който изучава Словото, защото предната линия на заблудата стоят тези, които четат Словото, тези, които се опитват да разгадават думите на истината, но никога няма да могат да оживотворяват. Затова моля те, Господи, с истинско и реално откровение на благодат, на новозаветна милост, на новозаветна благост, на благоволение от Твоя страна. Да дадеш благодат за слушане, Господи. Дар такъв, който смирява тези, които слушат и Ти им намираш сърцето, което трябва да живеят и им да поверяваш. Моля те, Господи, за това сърце на Новия Завет, в който изписваш всичките си намерения, цялата си воля и поставяш човека да вижда през вътрешния си човек, който си Ти. Благодаря Ти в името на Исус. Амин. Както казах, думите, които чета, е просто са в синхрон с това, което вярвам. Какво трябва да ти се предаде на тебе? На тебе не трябва да ти се предаде желанието просто да чуеш неща и да дадеш позиция на разбиране. Първото и най-важното нещо от години го казвам. От години, още от самото начало. За да избегнете бунта на ограниченото мислене, за да избегнете бунта, който и Сатана подготвя хората в позиции на мислене, които се себеусъвършенствуват в способността на самия човек, дали може да го направи, дали е готов за това. В режим когато на човек не му се влиза в такива нали, размисли и решения, които като че ли не му е времето за това. И по този начин много лесно отхвърля Словото, което е дошло до него като за живот и да го изведе от оковите на собствената му логичност и собствените му реалности, които сам човек си създава. Затова нали този път, като чуваш да не уповаваш толкова на преценката си за това, как да съпоставяш Словото и какво не ти достига. Нали, какво не ти достига, защото менталитетното разбиране за Словото е: аз слушам Словото, за да се подобря. Аз слушам Словото като думите, които ми трябва, за да стана по-различен. Не. Ето, аз ти го казвам, не. Не, ти няма да можеш. Няма да можеш, защото онова, което в първия вид на твоите 2-3 стъпки ще бъдат емоционално надъхани и после на следващите няколко стъпки ще бъдеш сринат от това, че няма да можеш да издържиш да вървиш напред. И след това, още по-дълбоките ти стъпки вече, си готов да си корумпиран и да лицемерстваш в неспособността ти и ще трябва да заблуждаваш и другите. За какво ти е цялото нещо? Ето аз ви казвам в аванс. Никой по никакъв начин няма да може да изпълни новия завет от себе си. Това не ви ли е достатъчно да имате мир с това, че Божия дух ще го направи? Но той го прави, когато сърцето ти не се бунтува да предложи идеология и концепция на съществуване според естествения ти свят. Прави го, когато си готов да излезнеш извън мерилата и ограниченията на това, което ти съществуваш, можеш, разбираш и т.н. Много пъти няма да разбираш и това е по-добре за тебе да не разбираш. Когато започнеш да разбереш, ти ще бъдеш вече зрял. Но дори и така да е, пак Бог може да пожелае да не виждаш, когато Той иска нещо да направи. Това е Негова воля. Това е Негово намерение. И то свързано с земята. Той не променя нищо от това, което Исус е направил. Нищо не променя. Бог в това действие, което Той е поставил, Исус, като всичко през това, което обяснявам, нали, вече, не знам коя е вечер, втора, трета ли. Но тук на земята съм аз, ти и всички ние като физическо присъствие, пръстни съдове, които сме избрани да бъдем части на тялото Христово. И реално, както евреите изпитваха Господа,
и поставяха Бог в техните си болки, техните си неща. По този начин ние може да поставяме, нали, този начин на мислене през естествен и човешки вид на мислене и битовизма и всички други неща. Аз знам, че е категорично, нали, фрапиращо за много хора Бог да ги откъсне от, не просто от майка, баща, каквото ще да е там, или от как, нали, някакви плътски неща или пороци, или каквото ще да е. Но буквално Бог да те има, да те притежава. И то не е някакво свръхестествено състояние, което ти да стоиш твоето ти мисли, че Бог общува с тебе, ами да те постави, да те позиционира в реалното ти място по призвание, което е в тялото Христово, за да бъдеш в обща полза, да бъдеш полезен за целта и действието на служението на Божия дух относно църквата му. Така, сега говорим за това, което продължаваме. Това е Евреи 8 глава. Ще продължи от 6 стих надолу. Нека да ви напомня. Става въпрос за Аарон и неговото служение, за левитското служение. Става въпрос за единствения служител в небесната скиния. Това е Исус. Съпоставимо това на двете служения. Нали, разбирате, че това служението на Исус, в него се легитимира, в него се дава реалността на това, което стартира като нов завет на земята. С други думи, това е факта. Не се прави през левитското служение, дори левитското служение е спряно. Спряно е. Когато е спряно, значи, че и буквата и закона е спряна като изискване от страна на Бог към човеците. Говориме за евреите, а за езичниците по презумпция на това, че съвестта ни поставя в някакви размишления, както наподобяващи на буквата и закона. Нали, не с такива детайли, не такива ритуализми и всички останали неща. Но горе-долу, нали, се съпоставят нещата в този вид, че има съвест, която би могла да ни каже, че Бог е прав и ние в съвестта ще се кажем, ние не сме прави. И до там. Но това не значи, че можем да служим, не значи, че може да бъдем съединени с Бога в Неговата воля и най-вече да сме Негов инструмент на земята, като тяло, като църква и така. Сега, същото сравнение, както казах и снощи, Павел казва и прави с Мойсеевото служение. Той говори за него и за служителите като него на Новия завет. Той казва, ние сме определени по смисъла на това служение, което е служението на духа. Искам да го запомните. Служението на духа. Това е Новия завет. Новия завет изпълняем на земята, като тяло, църква. Това ти да пораснеш, аз да бъда служител. Аз съм слуга и съм служител на Христос заради славата и величието и личността му. Но това, което може да стане на земята с пръстния съд, който притежава Бог или ме притежава на това, че съм на земята заради него, това го прави. Кой го прави? Светия Дух. Той е служителя на оживотворяването и служителя на тези, които на земята живеят в реалността на тялото Христово и по призвание, в което трябва да бъдат и трябва да влезат. Самото благовестие не може да бъде проповядвано в оживотворяването. То може да бъде разказано. Значи, то може всеки човек да си каже мнението по самото благовестие на Новия завет. Но да бъде оживотворявано, пак дори не зависи от тези, които са пръстните съдове. Зависи от самия служител, който е, нали, оживотворяващия служител, който е Святия Дух. Негово притежание е благовестието. Защо е негово притежание благовестието? Защото оживотворява. Защото му дава. По това се различава, че ако той повери на човек благовестието, човека от себе си може ли да оживотвори това благовестие? Не. Но Божия Дух може да оживотвори и затова главният служител и той, който притежава даровете и възможните размери на всяка една благодат нали, в частите на тялото Христово и ги оживотворява като църква, това е Святия Дух. Той го прави това нещо. Значи, ако апостол Павел е апостол, той би от себе си би ли могъл да бъде апостол, защото е срещнал Господа просто. За да бъде апостол, самия Божий Дух го овъзрастил по този начин, че да бъде оживотворен и да бъде с друг реализъм и с друга идентичност, такава, която Святия Дух му дава. А това е идентичността на неговото призвание, което се счита, че е Исус Христос. Защото всяка част на тялото Христово изразява богатството на личността на Исус Христос. Ясно ли е? Ти го нямаш това призвание в позицията на зрелостта ти, ти няма как да служиш. Защото
Ти започваш да служиш, или с други думи, ти имаш сърцето на слугата по призвание, когато си в зрелостта на това да ти бъде наистина оживотворено призванието в зряла възраст, такава, която можеш да служиш на другите. А за да стигнеш до това място, трябва наистина Святия Дух да се е погрижил през тези, които са изпратени, да бъдеш обгрижен в правилна, в правилните детайли на това, какво те обгрижва, защото съблазънта относно благодата, съблазънта относно управлението на Божия дух и всичко останало, то не е просто дали ще можеш да изпълниш от себе си това. Ти не можеш да изпълниш. Но съблазънта е друга. Когато казваш, че чуваш от Господа, и това може да те заблуди. Когато казваш, че Бог те кара да правиш нещо, а ти си в режим на бебе вярващ, нали, така да го кажа, си се облякал с цялата отговорност, че Бог ти казва сега нещо. Че Бог сега ще направи с тебе нещо и ти целия в зоната на това, че слушаш от Господа, започваш системно да вършиш автоглупости, които те заблуждават. И това може да продължи с години. Не само, това не е безобидно, но когато тръгнеш така, ти вече не можеш да понесеш позицията на Божия дух да те обучава и да те възрастява. Направете разлика. Един човек, който е мотивиран чисто от естествения свят или когато е във възрастта на млякото, както прочетохме онази вечер, нали, за тези, които стоят на основание на млякото само и никога не порастват, те са мотивирани от себе си. Те не могат да понесат озряването си, и спират и почват да търсят Божия глас, за да ги води индивидуално. Това ги прави, не само ги прави заблудени, те стават безплодни, те и от друга страна Сатана ги подготвя за предателство. Както галатяните. Сатана ги обръща към реализма на тяхната способност. Сатана винаги ще похвали с това дали ти ще бъдеш полезен, но гледайки през себе си. Заради себе си и чрез себе си. Правите ли разликата колко е? У нас вече говорихме за Господаря, за полезността към Него, за сърцето му, за това, че ние слугуваме на Него и т.н. Забележете, че тук нещата са обратни. Някой те изгражда и те изгражда толкова мотивиращо хитро, че в момента, който ти осъзнаеш, че вече ти имаш своя си образ, ти продължаваш да мислиш, че ще бъдеш служител и някакъв такъв, който правиш някакви неща. Ето това не е ли страшно според вас? Страшно е. Затова тук трябва абсолютно да се подходи по най-разумния и най-правилния начин. Не по човешки разум, защото нямаме човешка позиция на разумност спрямо духовното, но ние чуваме от тези, които са изпратени. Ние трябва да сме наистина наясно, че не може нито една позиция, няма. Бог не му трябва служители за Новия Завет, ако те не са легитимни и не са активирани от Божият дух по този начин, че те да бъдат представляващи позицията, в която са призовани по призвание. Защото това е целта. Всеки да бъде на мястото си с Божието благоволение и всеки да бъде полезен според Божията благоволение и Божията благодат, която е дадена за обща полза. Затова сега този Нов Завет, виждате ли колко неща прави? Ако Исус не беше влязъл в тая небесна скиния, ние не бяхме станали първородни, ние нямахме да имаме правото да служиме като какви части на тялото на църквата. Не бихме имали такава легитимност, защото ние имаме една църква, която е легитимно пред трона на благодата, поради Христос, защото Той направи с образа на първородните. Но тук, за да имаме легитимност да служиме, не е въпросът, че някой просто от себе си става християни с менталитета на юдейни или менталитета на ислямо вярващ, на мухамеданин, и се заблуждава, че може да кооперира някакви разбирания и да си прави неговите служения. Но тук става въпрос за това, че ние не можем от себе си да служиме, когато небето е постановил духовни принципи в съществуването на църквата, които идват от служението на първосвещеника Исус. И от неговото апостолство, естествено, чрез вяра. За нас. Ясно ли е? Сега, кой би могло човек да се заблуди? Да си мисли, че това е някакво свободно действие на теб самия и ти избираш как ти изглежда, какво мислиш, какво ще направиш, как ще намериш служението, дали ще бъде в дома ти, през TikTok, дали ще бъде някъде по църквите, като ги проверяваш кой е лош, кой е крив, кой е прав, или дали ще бъде в някакво твое желание след години да се присъединиш към християнство, когато си вече в пенсионна възраст и вече, какво да отидеш да правиш? По кръчмите няма да остарееш, по-добре да отидеш в църквата да създадеш допълнителни проблеми
нали, на църкварството там, защото ти вече ще си изпатил с човешкият ти живот, ще знаеш, нали, живота ще те е научил какво е лукавост, какво е хитрост на другите, ти ще отидеш там, нали, като един побелял мъдрец от много премеждия и ще объркаш и края на краищата, това ще бъде, а и там ще намериш и други мъдреци като тебе и междузвездна война ще бъде голяма работа. Така, като виждате, че Исус е незаменим и Той е с вечно първосвещеничество, изработил е вечно спасение, дал е вечна позиция на първородните, такава, която не може да се докаже от човешка сила. Никой не може да докаже или да плати цена за нашето първородство пред трона на благодата от себе си. Тогава как някой си мисли, че би могъл новозаветно да бъде служител, както намери за добре, защото тълпата изисква свещеничество, което е в естествения му вариант на съществуване, по подобие на юдеизма или по подобие на чужда, нали, паганска религия, така, която и има. То има стотици такива. Мислите ли, че първо това трябва да падне от умът и от сърцето ти? Не мислите ли, че първо трябва да спреш да си вярваш, че ще бъдеш служител извън духовните принципи на суверенността на Божията воля? Защото това, ако не падне, ти с години ще се себеусъвършенствуваш да видиш дали си прав в избора ти, какво мислиш за себе си спрямо Христос. Много дълги години можеш да кажеш: Господи, аз искам да ти служа, и това да не е вярно, нито пък да е легитимно. Много дълги години можеш да опитваш да служиш, и това също да е пак така. Дори да вършиш действия, обаче да са твои действия, твои намерения. Както казах за бебе варианта на вярващия, нали, с мустаци, а той е бебе вариант. Това същия може да си каже, че слуша от Господа, но той всичко, което активира за себе си, е в неговите представи, че иска да направи нещо за Бога. Всичките хора да се събереме по лицето на земята и да кажем на Бога: Господи, искаме да направим нещо за Тебе. Познайте какъв ще бъде отговора. М? Няма да позволи. Няма да позволи. И по-скоро ще ни закорави. И ще се чудиме много години защо така е постъпил Бог. Отговорът е на небето защо така е постъпил. Защо така е постъпил? Заради Христос. Защото цената, която е платена, тя не е платена просто за спасение или за първородство. То е платена цена и за служение, което вече на земята църквата има тази легалност. Но говориме за истинската църква. Сега не говориме за църквата на император Константин или на някой император днешен. Нали? Не говориме за тия църкви. А говориме за истинската църква, която на практика единствено и само тя може да служи на земята в този нов завет, когато Святия Дух я оживотворява и тя представлява реалността на собственото си озряване и даването на богатството на това, което тя озрява. Виждате ли колко е велик този нов завет, който е поставил Исус Христос? Също прави и служители, защото църквата е общението на служителите. Тя е църквата на тялото на инструментариума. А ако погледнем църквата като статичен организъм на човешки дела и служения, ние виждаме това. Това, което го виждаме днес. А то е разкъсване, то е борби, то е съкатлък, то е всичко, което можеш да го чуеш и да го видиш. Така, като знаете, примерно, като знаеме, искам да ме слушате внимателно какъв пример ви давам. Ако ние знаеме какво е злото, както Павел казва, примерно, към ефесяни, към колосяни, към навсякъде казва, нали, говори с езика на това, защото това са, на практика това са хора, които са в, говорим за коринтяните, галатяните, това са хора, които са в точно тази бебе възраст, когато са манипулирани от разните състояния на взаимоотношенията си, от разните състояния на това, което те усещат, разбират и подпират как да служат. И затова учителите, познайте кога учителите идват покрай тебе, да те прилавят, нали, да те улавят когато ти си на основание на решение, на основание на търсене. Ако галатяните им трябваше служение, което да намерят правилно за себе си, това трябваше да го мерят в Павел и учението, което той носи.
Но те се усъмниха, примерно, и веднага се появиха учители, които им дават, нали, по право на това, защото забележете каква е разликата и тя е много хитра. Вече ние не се съблазняваме от вас, биха казали тия учители, защото сте езичници. Ето, дори ви казваме, хайде заедно да спазваме буквата и закона и ще прославяме Исус. Това вариант как ви е? Чувате ли какво казвам? То те са чували, че Павел няма проблеми с това да проповядва на езичниците и да носи благовестието, което дава живот и на езичника, и на евреи, и на всяка, нали, друга етност. Когато някой ти предлага, виж, ще стане служител по този начин, който е с инструкциите на естествения човек, инструкциите на способността му. Има ли нов завет тук? Няма. Защото за да има нов завет, трябва служението на Духа или Божия Дух да върши волята си, да върши делата си през тези, които е призовал. Затова, според вас, Сатана ли наистина е на първа линия във фронта спрямо Божията воля? М? Човека. Ти би ли си враг на този нов завет? Добре, как ще изплатиш времето, в което си живял като враг? С какво? Знаеш какво е да вършиш грях, знаеш какво е било неправилното, но това време на бунт и това време на човешки служения, на мъртви бесовски учения, как ще го изплатиме? В смисъл, как ще накараме Бог да ни създаде съживление от 7 до 10 януари на конференция? М? Значи няма как да стане. Защо? Когато Новия завет е закрит, или по-скоро покрит, то е защото Бог го задържа на основание на претенциите на хората, че са мислители и след това основатели на действия, които ги наричат служение. А те имитират един друг на практика в това, кой колко повече знае да се подсигури в човешкия си земен път, в човешки пътища и това, което се набляга, нали, като приоритети от света. Като почнеш с самата слава, до самото оцеляване. Новия завет. Ще продължавате ли да мислите, че това е нещо, което човек може да служи с него, както му дойде? М? Сега, виждате ли защо толкова години не позволявам на папагалите да се чувстват служители? Защото и не са. Защото още от бебе възраст са започнали да хитреят. Знаете ли защо? Защото всеки един от вас е дошъл от някоя църква. Там, където е полигона на хитреците. А този полигон на хитреците, ти виждаш колко е неспособен даден човек в проповядване, в правене на някакви добродетели, благочестиви неща, виждаш го в лукава форма на взаимоотношение, виждаш всичките неща и си казваш, аз ще кажа на Бог, че аз няма да правя така. Познай Бог какво ще отговори. Подарявам ти един чисто нов комплект вериги. Това ще отговори. Аз няма да правя така, нищо не значи. Никога не значи. Когато не се познава и не ти е дадено позицията и правото на благоволение, на оживотворяване чрез Новия завет, за да бъдеш легитимен служител. Хайде направете разлика. Тогава на какво се основаваше Исус едни рибари да бъдат негови апостоли? М? Ма ти днеска не спираш да четеш Словото, а си никой на практика относно Новия завет. Не спираш да казваш мнението, а нямаш и право дори да се отвориш устата. Ама сега за какво го правиш? Отговорът е за слава на Господа. А той, Господ, дали се нуждае от славата, която ние му предлагаме във вида на непознаването не и участието в Новия завет? Какво мислите? Сега аз какво ви казвам? Обезнадеждавам ви и аз се радвам, че го правя на основание на вашето желание още да притурите някаква човешка сила. Но, ако наистина достигате до ентата степен на финала ви, вие благодарете и се радвайте, защото деня, който Бог те намира, в този ден помни, че Той побеждава не само теб,
да те притежава, но побеждава и служението, което би направил, струшава всичко, което е в човешка способност на служение и на правене на неща. И тогава ти отваря очите на сърцето и ти отваря, нали, позицията на виждането чрез него, да видиш мястото си, в което Христос те призовава като негово притежание. И всичко се променя. Но интересното е, че в християнството да станеш лукав християнин и след това служител, най-лесно се тръгва от бебе възраст. Как така става това да се тръгва? Ти, Мария, има ли да кажеш нещо? Докато си абсолютно само разглеждаш нещата като човек, който познава, нали, хитрината на другите хора и си казваш, аз ги разпознавам, то не става, то може и да стане, но аз пък ще се напъна да стана повече от тия. И това какво става? Ще и се заблуждават, просто ще се изграждат долу. Фабричен конвейер. Аз съм виждал пастори, служители, които не знаят как да правят служители, защото те самите са дошли от такъв хаос. А знаете, хаоса, сега детали няма да влезем там, защото там, нали, църквите се появяват разделата и изразлъчването, развод по италиански, по френски, по всякакъв типаж на развод, нали, между там дякони или пастори, служители се появяват и се пръкват, нали, други църкви. На Пряката, на Бекстрита, винаги мога да намериш това нещо. Но, защо при един духовен закон на завета на духа, всичко е подредено толкова категорично и ясно, някой да разгръща поведение такова, каквото му падне на главата. И това да бъде, последствие да бъде нещо духовно прието от хората. Защото се гледа по плът и се гледа по човешки. Сега, тук в скоби мога да кажа за тези, нали, които са се надъхали да кажат истината, че да натрият носа на тези, които поне 10-15 години са им взимали данъци и са ги карали да се пълнат сърцата с интриганско мислене. Не мислете, че ако започнете да говорите кой какъв е, това ще помогне на вас. Чухте ли какво казах? Никога Святия Дух няма служение, което да обясниш кой какъв е. Имаш правото да се доближиш до някой, който е в такова състояние, само когато си изпратен. Само когато си легален, ти служител на истината, защото тогава ти не го правиш поради собствените си ангажименти да кажеш правдата. Чуваш ме, нали? Виж колко е различно. А когато си изпратен, защото този човек, колкото е да е дълбок враг, нали, в този вариант, който го виждаш, Бог може да се смили и да го обърне. Но става въпрос, че ако ти просто казваш истината, за да натриеш носа на заблудилите се или на тези, които са те експлоатирали като една Жана Дарк на правдата, нали? Като сега да не и ги изреждам там, героите, нали? И ще се окаже, че всъщност ти можеш да вземеш позицията на човешко мислене и още повече да изоплачиш истината и правдата, да накараш хората, както евреите чакаха помазаника да си сложи, нали, меча на това, как се казваше, Йосифе? Ескалибър. Да го вземе този меч, Исус и да ги поведе и да свали главата на Сизар. Не става. Не става. Няма да го направи. Защото неговата истина е друга. Нали, Пилат го е чул това. Тогава трябва ли да разпознаваш дори истинските, които се борят за истината? За правдата на човешкото съществуване и разпределение на порциите на слава в християнството. Може ли се заблудиш, ако някой обяви служение Дякон Васил Левски? С менталитета на политик, конспиратор и същевременно опитал вече от, нали, подробицата на експлоататорите.
Какво става с такива хора? Стават ли зли? Карат ли да ставаш зъл? М? За тебе ли говоря сега? Ти можеш да вземеш такова знаме. Еми, да поведеш народа. Знаете ли колко хора пасивно очакват някой да разкрие истината на терора, който е приложен върху тях? Да ви кажа ли, че никакъв терор не е приложен върху тях? Това беше заплатата на собствената ви корупция. Свещеника отговаря на свещеничеството. Това е самата истина. За да не станат обвинени свещениците или народа, Бог е решил в Христа да постави всичко. И правилният служител, и правилният слуга към тебе, докато ти порасваш. И твоето място да не бъде от твоето място, а да бъде с целта Христос и живота Христос. Виждате ли колко е богат този нов завет? А още много, много безкрайно може да се говори в тази посока, но не говоренето работи, а реализма на действието на Божия дух да създава взаимоотношенията, да създава частите на тялото Христово по този начин, който издига Христос, защото Исус не приема слава, така както ние мислиме. Той не приема нищо, че е във вида, когато ти приложиш една кошница плодове през буквата и закона и кажеш, Господи, видя ли ме какво направих тази седмица? Не, няма да стане. Защото неговия плод си идва през него. Кой е лозата? Ние сме пръчките. Разбирате ли? През него е. Всичко е заради него. Затова, ако имаме едно вечно спасение в небето, което той го гарантирал с собствена си личност, ако имаме едно първородство, което той е гарантирал, имаме ли на земята и истинска църква, ако този нов завет наистина е задействан от Святия Дух? Ще имаме и никой не може да я спре. Въпросът е това поколение, дали ще остане бесовско. Това е въпросът. Бесовско по смисъла на учения мъртви и по смисъла на егоцентрично мнение за християнство, което самия човек си създава като отбранителна позиция спрямо Новия завет. Нека да чета сега. Но Исус, надело, Христос е получил служение толкова с по-превъзходно, колкото и завета, на който той е ходатай. А по-превъзходен, като узаконен върху по-превъзходни обещания. Защото ако ония първия завет е бил без недостатък, Бог не би търсил място за втори. Или SPV превода, ако първият завет беше без недостатъци, нямаше да се търси друг, който да го замени. Но Бог обвини хората с думите. Виж, идва времето, казва Господ, когато ще изключа нов завет с народа на Израел и народа на Юда, той няма да е както онзи завет, който сключих с предците им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от Египет, защото те не останаха верни на моя завет и аз се отвърнах от тях, казва Господ. Това е заветът, който ще сключа с народа на Израел. След онези дни, казва Господ, в умовете им ще вложа законите си и в сърцата им ще ги напиша. Аз ще бъда техния Бог и те ще бъдат моя народ. Възможно ли е това за Бог? При положение, че си чел толкова истории за чудеса и знамения, дали не му е възможно да направи един нов завет и да има нови хора, които реално той да е поставил волята си, намеренията и всичко, което трябва да бъде? И това не е станало с тебе. Може ли в ония законен, нали, невярващ вид да се оправдаеш, че всъщност ти имаш някакви други идеи как да служиш на Господа и по този начин да заразиш и други и по този начин да поведеш един път такъв, който ти сам отваряш на земята заради себе си, а още повече заради другите? И няма да е вече нужно никой да учи своя съграждани или сънародник и да му казва познай Господа, защото всички ще ме познават от най-ниско до най-високо поставения. Ще им простя всички злодеяния. Няма ли слово, брат? Така ли, брат? Не ти дават. Той екран е против тебе през цялата вечер. Служи го и не пипай повече с пръстите ти. Добре. Тишина, повече не дай да говориш, ще остави така словото, като спра, ще си кажа пускай камери. Аз служа в момента с това, което дава живот на всичките, разбираш ли? И ти говориш неща, които нямат нищо общо с това. Ще им простя всички злодеяния.
и никога вече няма да си спомня греховете им. Кой извърши това служение? Ти? Кой върши това, което чета? Когато казваш, Боже, прости ми греховете ми, ти разбираш ли, че ако го няма този нов завет, няма как да ти се простят греховете. Ясен ли съм или пак не го разбирате? Ако го няма този нов завет. Добре, ако ти се постановяваш на основанието на този нов завет и ти харесва чисто по-скоро като основание, че има спасение за тебе, в този вид, който ти го харесваш, и си казваш, да, сега ще миксираме малко от Стария завет с разбирането за спасението от Новия завет и накрая на краищата аз ще се покажа като служител. Ще им говорят да не вършат грях, а пък тук се казва, че греха им е опростен. После ще им говоря притчи, където те ще станат по-умни от това как да не грешат много. Защото края на краища Бог с бинокъл отгоре гледа и ти трябва, нали, горе-долу да се представиш, нали, угодно за последния ти ден, който си на земята и това да бъде някакси за тебе твоето служение. Хайде сега, мисля, че от кратки думи разбрахте, че такъв микс няма как да стане. Не може човек да изповядва полу богатство на един нов завет с реалността на това, което Бог говори, а всъщност ти да си подготвил служение, което е оформено от твоето своеволие, с легализма на твоя битовизъм или на естествения ти свят, защото дори не си го помислил. Ти, или айде да кажем, ние като количество хора, ние не мислиме как да направим такова нещо. Но забележете, че Сатана до такава форма на вдъхновение достига определени хора, че им дава свещеничество, което да изопачават Новия завет и да няма служители в църквата, в този вид, който църквата да е оживотворена, а просто да ги разгръща в откровения, които те да бъдат готови да освобождават тълпата, да си мислят, че са, нали, угодни на Бога, като ще се стремят да опазват спасение, което реално те нищо не правят. Те не могат да направят да го опазят. То не е поради тази причина. Спасението е вечно, просто трябва да се живее в реалността на това, за което сме избрани като тяло Христово или като църква. Но това е животворяващия дух с неговото служение. Ще им простя всички злодеяния и никога вече няма да си спомня греховете им. Тези, които са изпратени, те идват ли с позицията на това, че ти носят свободата от греховете? Или ти донасят пакет условия, които ти казват, виж, аз съм апостол, но ти казвам пакет условия, които ги изпълниш, хем ще станеш духовен, хем ще се спасиш по благодат. Така ли правят? Когато Павел казва, не правете това, защо им го казва? Защото умът и сърцето и делата им стоят на място да получат разбиране как да служат от мястото на силата си. Благодата има ли такава сила, като чета тук? Каква е силата на благодата? Бог да прощава, че да ти даде нов живот. През този нов живот ти няма ли да можеш да живееш в волята на Бога през смисъла на твоето призвание? Те можеш, но ако не си достигнал до него и ако нямаш реалността на това призвание, осъзнаваш ли, че ти можеш да успорваш самата благодат с неправилни доводи и ще караш хората, които реално трябва да са притежани на Божия дух, ти ще ги притежаваш с твоето микрофонно мнение и твоето егоцентрично състояние на правене на служение, защото някой не би се взел с това, защото той има работа някъде в чужбина, а ти, примерно, си решил да тестваш себе си дали можеш да бъдеш проповедник. Такива тестове дали стават? Вие как мислите? Не може. Затова при един съвършенен първосвещеник, който е изплатил цена за небесното, ще повярвате ли, че земното служение, както Павел го обяснява, е служение на духа и то е легитимно в принципите на позиционирането на всяка една част на тялото, защото ти не се нуждаеш от себе си да казваш, че Исус е Господ, нито да го възхваляваш, защото ще бъдеш ултарен поклонник заради себе си и той ще бъде като име в устата ти, което го споменаваш. Дори да е правилното име, ти ще го споменаваш поради твои претенции, докато тези, които служат на това име, на тази личност, те са представени от това, че са оживотворени по благодат в служението на духа. Защото
те ще бъдат недосегаеми от позицията на буквата и закона или себеправеността на мотива за служение към Бог, който нямат никакъв ангажимент, защото Исус също е посредник, а именно на това, че никой не може да служи пред трона на благодата, освен тези, които са църквата. От тях се очаква плода, който Божия дух създава. Говори за истинската църква. Ще им простя всички злодеяния и никога вече няма да си спомня греховете им. Бог нарече този нов завет, като той призна първия за стар, а всичко изживяло времето си е вече остаряло и скоро изчезва. И сега отиваме 9 глава, събудете се, ако трябва да вземете кафе, и искам да слушате внимателно, това не е суха теология, говориме за сравнение, това да бъде свободен от легалистичното си мислене през естествения си човек, че трябва да намериш начин как да служиш на Бога. Не можеш да намериш начин, каквото и да попаднеш, с какъвто и начин да се надъхнеш да правиш неща, ти не можеш да се самопоставиш в духовния принцип на призванието ти, който като си оживотворен, даваш реалния плод, за който си извика на тази земя. Нека да го прочита. Даже при Първия завет имаше постановление за богослужение. Имаше ли? Има. Има и земно светилище. Имаше ли? Имаше. В тази палатка, която му се представи, нали, по образец на това, което му е заповядано. Защото беше приготвена скиния в първата част, на която бяха светилника, трапезата и присъствените хлябове, която е част, се казва свято място. Аз във втората завета беше оная част от скинията, която се казваше през свято място, дето бяха златната кадилница, ковчегът на завета, от всякъде окован с злато, която бяха златната стомна, съдържаща маната, а Аароновия жезъл, който процъфтя и плочите на завете. Сега, всички тези неща, те се считат за осветени поради кръвта, която ги осветила. Знаете Мойсей какво е направил. Взе кръв и си зоб и освети всичко. Но, каквото и да поставиме в тази скиния, самата скиния, в сравнение с небесната скиния, там е само Исус с кръвта си. Сравнете ги сега. И ако някой си каже, хайде да си спомниме за Аароновия жезъл, задължително ти никога не можеш да влезнеш в благодата на тази небесна скиния. Защото менталитетът ти ще бъде, хайде да почетеме демек уважение и разбиране към служението на буквата и закона или Мойсей, всъщност ти ще се заблуждаваш в това да търсиш слово, което да те прави като един, който е теолог, през незнанието на тия, които се нуждаят някой да им говори за теологията на естествения Стар Завет. На човека, който е служител там. Там човекът изпълнява заповед, където ръката му прави нещо. Ръката на човек, чувате ли? Действието на човек, съвестта на човек, ума на човек, позицията на човек. Докато тук Бог направи така, че като един ни послужи, последствие вече, ние да сме оживотворени в този нов завет и църквата му не е палатка вече, а е храм на Бога и в нея светая светих е самия Бог, който е живот в нас. И оживотворяването ни, идващо през него, оживотворява всяка деятелна част на тялото Христово, което е църквата. Затова е казано в Ефесяни и в Колосяни, че църквата е на практика премъдростта в скритост, която ще се изявява в изграждането на църквата, което е служител Святия Дух. Искаш да служиш по своя си начин. Искаш да ти се каже, че си християнин, от място на това, че ще отиваш на небето. Но никога не си на земята заради това, което е платено цена там и е легитимността на един нов завет. Това не е проблем. Как ще представиш плод, който трябва да бъде съразмерен действието на Божия дух през призванието ти, при положение, че тук ще изповядваш една основаваща, дори по естествения ти менталитет, вяра в кавички, която казва, че Исус е Господ и вярата ти ще бъде основана на това какво си получавал в твоето така стоене на земята през тия дълги години, да го кажа така, и в какво си получавал, и ще се хвалиш пред Бога, че си получавал много неща и Бог ще каже, браво, ти толкова неща си получил от мен, че вярата ти го заслужаваше. Евала. Нещо. Ще направиш ли избор кой си? Не, не дей.
Остави Бог, ще ти покаже кой си, но не се бунтувай. Разбирате ли? И най-оправдателният бунт е, когато има такива като мене, изпратени. Защото вътре в тебе всичките ти реалтани прегряват. И не можеш да понесеш факта, как такъв един човек като мене би говорил такава истина, която те смазва, а представата ти за мене би могла да те накара да не само да се огорчиш, не само да ме презреш, да ме отхвърлиш тотално, защото ти си мислиш, че аз трябва да ти служа с онова място, където аз те карам да не се съблазняваш. Защото ти сега съблазнен не може да приемеш това, което говоря. Обаче, ако не те съблазнявам, аз трябва да ти говоря като един, който ти казвам, хайде, опитай, направи нещо. Хайде, смири себе си от своя си начин на мислене. Хайде, дай на Бог време от живота ти, колкото ти желаеш. Хайде, кажи кога ти е свободно времето. Хайде, кажи това. И когато, нали, отстраниме тия съблазни между нас двамата и спокойно вече ще ми кажеш, това е истински служител. Той ме е разбрал напълно. Интересно, нали? Виждате ли как изглежда? Това е истинската ми съблазна. И това, знаете ли какво ви кара да правите? Да отворите сами словото и да потърсите първо, нали, както казах, правдата, която ви онеправдава, да я намерите, че не ви трябва, след това да потърсите през словото вашата правда, която ще натриете носовете на експлоататорите ви, нали, тия, които са ви вкарали в християнство, след това ще направите и общо мислители като вас. Защото не можете да не направите, нали, някой отряд на праведниците в разсъждение, че много мразят някой да ги заблуждава. Те имат на раменете си глава, те имат интелект вътре в нея и спокойно могат да отворят словото и да разсъждават върху него и ще кажат правдата си, да им харесва тази вариация на християнство. Или ако не, ще кажат, ние ще си направим. А защо в небето и в Божието царство няма такива мислители? Апостол Павел, Петър, Йоан, всички апостоли, вие мислите, че идва от реда на мисловния процес между хората. Седнали са на тикток Йоан и Петър и казват, брат, какво ти е мнението? И от тикток се чува глас. Мене Бог така ми казва. Сега, нали разбира, че целият ти глас, ако наистина срещу тебе стои Петър, по-добре, нали, ще осъзнай, въобще да не цитираш Господа през устата ти, като че ли ти е казвал нещо. Сега не ви харесва това. Ето сега вече съблазних тиктокърите до такава степен, а няма ли да бъде по-обгрижващо за всеки един? Не съм ли го казал в началото? Ти имаш призвание. Ти наистина си призован човек. Ти имаш служение. Но това, което ти правиш, е угодно на рационалното ти мнение как да комбинираш естествения си свят, битовизма си, с това, че знае, че Исус съществува. И така да намериш време за мнение, което след мнение ще порасне, че било ти свидетелстваш. С мнение тръгваш, после ти става свидетелство. Много интересно. Не става възлюбение. Не може. Реалността на духовните принципи на Новия Завет не може просто да се появи някой, който просто си дава мнението на основание на неговите премеждия в неговите човешки взаимоотношения с други такива като него и неговите представи как би могла да изглежда църквата по-истинска. Когато някакви хора започнат да говорят, хайде да направим така, че църквата да стане по-любвеобилна, че църквата да стане с мир вътре в себе си, който и да е решил да го направи, винаги получава зад врата нещо във вид на шамар. И то от най-близките си. Дори от съмишлениците, нали, които са в отряда на праведните. Защо е така? Мислите, че дявола не ви пази да не бъде така? Пази. Но Бог е по-силен. И удря както вавилонска кула е удря. Защо? За да спаси пак неговите. За да спаси неговите.
Затова, ако уповаваш на главния интелектуализъм, който би могъл да дадеш мнение според така, както виждаш, искам да ти кажа, че онова, което Бог е приготвил за тебе е повече от корумпирано мнение или разсъдък, който те кара да осъзнаваш колко е грешно, колко е неправилно поведение, отношение на хора или всичко останало. Ти си избран да бъдеш съд и инструмент в ръката на Бога в новозаветните стандарти на призванието, което не отиваш с него, за да обясниш на Господа: Господи, дойдох тук, където ме изпрати. И това може да го каже изпратен човек, обаче само като видях трудностите, само като видях, че тия не са готови за тебе, поръчах си билет за следващата държава. Като отидох там и видях, че и тия не са готови, взех билет и отидох на друга държава. И изведнъж на третата държава се оказа, че има двама-трима гладни за това, Господи, но проблема беше друг. Дали ще си намеря работа? Дали на жената ще харесва там да сме? Дали децата им ще пасне това? И накрая се оказва, че дори братовчеда, който сме от една фамилия, и на него му се иска да бъде пастор. Голямо пателаско царство в тия взаимоотношения. Добре, когато ти създадеш правото си на мислене, че разсъждаваш правилно, против делата на неправилните, ти разбираш ли, че ти просто оценяваш неправдата на делата на човека и тяхното неправилно състояние спрямо нещо, което ти самия не можеш да го животвориш. Затова трябва да си легален служител, който дори това, което трябва да бъде правилно, а ти го носиш като служител, дори да не стане в твоето време, ти представляваш реалното истинско благовестие, което не си го видоизменил, а това е много по-важно за всемогъщия. Ясен не съм. Болезнено ясен. Пак, както винаги от години. Целта на Бог не е да има църква. Как някой тогава си мисли, че аз не позволявам да има служители. Дали за това съм изпратен. Но отвърлянето на реалността, но животворяването и зрелостта, идваща през Божия дух и тренинга, който или обучението, който Бог го налага, той не сформира просто здрав човек, който ще може да се пази. Той сформира служител, който може да служи със сърцето на слугата на призванието вътре в себе си. И това не само го знам, а го имам като подарък поради този нов завет. И винаги, когато ме питат: брат, или някой, който отрицателно, просто така съблазнително, конспиративно ме пита: хей, тебе, кой те е направил апостол? Отговорете ми сега. Кой те е направил апостол? Тебе, кой ще те направи служител? Съд, инструмент или апостол, пророк, който и да си в тялото Христово, това е оживотворяващо. Чувате ли? Чувате ли от схемата от матрицата? Ти си наранен и ставаш служител. Ти си огорчен и търсиш истината, за да прогресира някакво мнение спрямо корупцията на религиозното християнство. Няма как това да угажда на Бога, дори да застанеме целият народ против противниците на правдата на човешките дела. Бог нас ще ни препъне. Защото искаме да поставим на пиедестал ново ниво на благочестие, което е от естествения човек. Бог е в завета на духа си, Бог е в животворяването си. Той би поставил единствено основата Христа и би изградил на нея един новозаветен живот, който е църквата му. А това е така. Като кажа, че е даром, какво значи? Че е без вяра ли? Няма ли ти даде първо вяра? Когато ти даде вяра, разбира, че ти вече не си адекватен към това, което би те поставило в зоната на всичко адекватно, което те прави до този момент, безполезен и в човешки дела и човешки служения. Какво чухте вчера за неверието? Неверието може ли да бъде обосновано от Словото? Какво разбирате? Явно може. Вие не търсете само отговори правилни, а вижте по живота си.
Явно, докато четете Словото, може неверието да ви победи в легализма на мисленето ви и по този начин да си направите самостоятелна доктрина на разбиране, която лесно ще поставите между самите хора, защото те се възхищават като вид проповед, но реалността на живот, който е тялото Христово, не го изгражда такъв себеправедник. Да, всички тия неща в Мосеевата скиния и плюс скинията, с нея имаше света, свети, както прочетем, и Арон служеше там или по реда на Арон, можаха ли да възпроизведат не само очистването на съвестта, не само един човек, който му е простен греха, а и вече да има на земята служители на този нов завет или на новата позиция на новия човек. Нали, новия човек трябва да има служение. Какво му е служението на новия човек? Учиш го с Моисеевата буква ли? И му обясняваш какви са били евреите, как са минали през морето? Или му обясняваш Яков как е станал първороден? И новия завет, и новия човек си казва, вау, ще взема да повярва на това, което не той идва от новия завет. Той знае това, което говориш, но то е свързано с определено време, което, както Стария завет, така и позицията на свидетелство относно това, не може повече да прави служение, защото няма служение повече в това. Има ли левитско служение в Новия завет? Левити, чувате ли? Няма. Няма. Ма ти си хвалител. Ти си с корените на Давид. Ти си Давидово служение. Възлюбени, проблема не е в това дали сърцето ти ще пее. Павел го казва, сърцето ти трябва да пее, защото възхваляваш Бога в делата и в действията на това, което Той върши през тебе за обща полза. Но въпросът е, че когато някой си направи индивидуално служение, той винаги е в палатката на кой? На Моисей. И над него бяха херовимите на Божията слава, които осеняваха умилостивилището, това умилостивилище, което чуйте за него, за които не е сега време да говорим подробно. И когато тия неща бяха така приготвени, първата част на скинията, свещениците влизаха постоянно да извършат богослужението. А във втората веднъж в годината влизаше само първосвещеникът и то не без кръв, която принасяше за себе си. Това е света светих. Това е Ароновия ред. И за греховете на людите, сторени от незнание. И сега забележете, за всички, които претендирате, че моралния кодекс все още важи в Новия завет, не може да важи, защото то е способност все още на съвестта на този, който е естествен човек. Чуйте, с това Святия Дух показваше, че пътят за светилището не е бил открит, докато стояла още първата част на скинията, която е образ на сегашното време, съгласно с което се принасят дарове и жертви, които акцент не могат да направят поклонника, колкото за съвестта му съвършенно чист. Можаха ли тия деяния да направят поклонника съвършенно чист? Когато кажеш, аз цитирам Исус, ние ще бъдем поклонници с дух и истина, кой на основание на какво казва, че ще сме поклонници с дух и истина? На коя скиния? На коя скиния? На скинията горе. Защото там сме пред трона на благодата и там през дух и истина се поканяме. И още повече се поканяме с нашето първородство вече в нас. На таткото, на всемогъщия. Защото, понеже се състоят тия само в ядене, пиене, разни умивания, плътски постановления, наложени до едно време на преобразование. Сега, жалкото е, че ти искаш да направиш комплект от слово, което ще го наречеш, че е твоя вяра. Това, че ти интелектуализираш мнение върху словото, каза го преди малко. Това е твоя база на мислене, която намираш начин да служиш през мисловната ти позиция на процес, в който ти се развиваш. Докато тук вярата говори друго.
оживотворяване прави Божия дух. Дава ни реалността на личността на Исус Христос и неговото богатство да съществува в един нов завет, който е завета не на постановленията на това, което прочетох преди малко, а завета на духа, който ни прави части на тялото Христово по призвание и даровете, които са вътре в нас, които са негово притежание, реално служат на цялото тяло и изобразявайки църквата през този нов завет, със силата на този нов завет, светът може да види какво е църквата. Константин императора не е направил църква. Разбирате ли? А и тия днешните императори не са направили църква. Църквата е направена от самия Бог, като е постановил нов завет. Защото без този нов завет няма легалност в църквата. Понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, той влезе през по-голяма и съвършенна скиния, не с ръка направена, сиреч не от настоящото творение, което значи, че не е по образец или не е символизъм на нещо, което има да дойде по-съвършено, а той влезе в съвършенната. Веднъж се казва и завинаги. Както е казано, че веднъж и завинаги унищожи греха, плати цена за него, така веднъж и завинаги той влезе в състоянието на първосвещеник. Разбирате ли? За да може да служи и оттам да имаме абсолютно активно ходатайство заради Новия завет. Правете разлика за ходатайството. Когато ти си с менталитета на едноличен, ти си мислиш, че Бог ходатайства за теб с идеята, че ти разсъждава, че ти трябва нещо, което те умилостивява. И го препоръчваш това ходатайство като Арон. Но на Бог не е това ходатайството му, защото Исус ходатайства по новозаветни реалности, които ти вече си обдарен с тях, за да бъдеш на земята Божий син, който служи в сърцето на слугата към татко си, както е той бил. И си част от тялото Христово. Разбрахте ли какво казвам? Променете ходатайството си за представа, че ходатайства, защото ти няма Святия Дух, за да те усъвършенствува според буквата и закона или Мойсеевата палатка. Ти имаш Святия Дух, за да докаже новия завет в тебе, новозаветността ти и принципите на факта, че ти си легален да бъдеш Божий син на земята. Той влезе веднъж за винаги в светилището и то не с кръв от козли и от тълци, но със собствената си кръв и придоби за нас вечно изкупление. Вечно спасение, вечен живот, вечно изкупление, каквото го да кажа, вечна милост, вечна любов. И тогава вие как го мерите това според Мойсеевата палатка и според делата на човека? Това може ли да бъде съпоставено с твоите дела с измерението на вечността? И явно дори като си свършиш твоите дела, пак ще клекнеш и ще кажеш: Господи, признавам милостта ти, ти сега трябва да ме спасиш по милост. Да, ама за да те спаси по милост, той пак използва новия завет. Не се ползува от делата ти. Ясен ли съм или пак нещо? Тела зад мравки. Девен... 13 стих. Много интересно, че бившите мюсулмани по родствена линия са станали днешни християни и са запазили тази скиния на плътта и се занимават с това да разчитат колко Исус е Исус и колко заслужава и по какъв начин заслужава да му се служи. Той заслужава да му се служи през Мойсеевата буква. Не се заблуждавай, братко. Ти можеш да си разкажеш историята, че си бил в семейство на мюсулмани, че благочестието ти е изработено през културата и етноса на тия хора. И можеш да го кажеш. Абсолютно. Да. Но не можеш да създадеш вяра, която ти казва: аз съм бил такъв. А сега какъв си, когато сам ти донасяш благочестието на плътта и на естествения човек. И през това ти правиш свидетелство за служение. Не дей. Казвам ти, не дей. Защото ще се намериш враг на Новия завет, враг на Христос. Затова се осъзнайте. И разбираш ли какво казвам?
най-безобидното благочестие на своеволието, което се прави с искреност през менталитета на етническа сигурност, тя е против Новия завет. Това аз правя циганилско християнство, а ти правиш Ситър Петър Лукаво Байганово християнство. Аз правя християнство, както го наричам, на мангалите. Сега се обиждат циганите, братята. Ама по-добре да се обиждаме, за да сме наясно, че не можем ние да кажем, нали, ние сме такива. Не сме такива. Ние сме Христови. Ние сме Негово притежание. Разбирате ли? И никой никога на тази земя, когато представлява този нов завет, никога няма да чете, че неговото гражданство е по някаква причина, нали, с земен характер. Когато вярата работи в тебе. А още повече, тия хора, за които говоря, за вярващите, за новозаветните, те никога няма да застанат против хората от света, в смисъла, че да спечелят в единоборство с тях някаква привилегия от този свят. Защото те представляват господаря на милостта и благоволението. Разбирате ли? Затова казвам, умишлено споменавам тия грозни думи, защото знам, че сте тънкообидни. Нали? Влезне вярващия християнин ром в ресторанта и е дискриминиран. Влезне вярващия българин в махалата и е дискриминиран. А иначе двамата един до друг се молят на един и същи Господ. Голям толеранс има, нали, етносите. Толеранс. Жестока картина. Това е както езичника и евреина, нали? Които в Христа са само такива, каквито трябва да бъдат. Иначе извън него, те продължават, нали, да си има своите носи, да се хранят според това, което както и защото. Защото ако кръвта от козли, от юнци, пепелта от юница, с които се поръсваха осквернените, освещава за очистването на тялото, колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си, как принесе себе си? Как? Отговора имате ли го? И в Римляни Павел го обяснява, че сина е доказан през духа. Тук как стана служител той? Като жертва, като агне, като първосвещеник, като апостол, нали, как? Чрез вечния дух. Принесе себе си без недостатък на Бога. Сега, какъв ще бъде ефекта и действието на оживотворяването? Ще очисти съвестта ви от мъртви дела. Това значи факт завършен. Щом имаме вечно спасение с вечно изкупление, с вечна милост, значи колко ще бъде страшно и трудно за Бог да видоизмени съвестта ти в този вид, че тя ще бъде оживотворена спрямо него, неговите дела и неговата воля. Значи няма да бъде трудно, защото той постига нещо, което е невъзможно. Как може човек да се заблуждава толкова, как кажа, с дълбоки корени? Ма ти ми говориш за свръхестественост, ти ми говориш за атмосфера на Бога, ти ми говориш за някакво присъствие на Бога, което и абсолютно си нямаш никаква представа, че всъщност ти вече не можеш да говориш за такова присъствие при положение, че ти имаш нов живот и го носиш този живот, ако си регистриран легитимно в Новия завет. И ако си там, ти носиш цялото това, което е нужно, а то е в образа личността на Исус Христос, го носиш като живот и служение спрямо славата му. Част от тялото Христово. Кой измисли това атмосферно да се отива в християнството? Не го ли виждате защо? Някой е гледал по телевизията как се гонят демони, какво става с изцеренията, каква възхвала получават, що па да не опита дали може да спечели по същия начин интереса на хората. Винаги ще има интерес хората. Но дори да има такъв интерес от страна на хората, ние, повярвалите, ще можем ли да измениме служението, как се служи в тялото Христово и по какъв начин? Нали Бог го прави това? Нали Бог го върши това?
Разбирайте ме правилно. И ще го поясня това, което казвам. Съвсем едно някой да се надъха и да се мотивира да направи със себе си служение и гони демоните 2 часа, само 2 часа, после не може, защото живота на хората си остава в техните страхове и той реално нещата са си там. А ние говориме за хора, които са изпратени, хора, които наистина представляват властта на Бог да прави волята си дори с тълпата, както благоволява. Защото промете го това по Исус или по апостолите. Нямаше ли контакт той с тълпата? Имаше, но правеше точно това, което Отца вършеше волята си. Не правеше демонстрация на панаир, не правеше сеир евангелизация. Я свещ. Как може да седиш, бе, брат? Според тебе, като говоря тия неща, мисля, че хората им харесват това. Ама утре ти трябва да го говориш, ти трябва да служиш този вид. Не говоря да си противен на хората, но просто зависи в какво поколение си движиш, зависи в какъв бунт се движат хората. Значи ще трябва да се научиш и да вярваш в реалността на това, че не просто са подготвени благи пътища и благи взаимоотношения на торта и на кафе, нали? Така, колко е часа, бе? Колко е часа сега? Добре. Сега, 15 стих, той е посредник на Нов Завет. По тази причина, защото призваните, ако кажем сега разделително, ние сме призвани да бъдем спасени с вечно измерение, с вечно спасение. Ние сме призвани за вечно изкупление. Ние сме призвани за вечна милост, за вечна любов. А тук на земята се държиме като Моисееви последователи. Ние признаваме ли този Нов Завет или просто, нали, си пълним устата с думи, които хем ни харесва малко така да бъде, хем обратно ни харесва, хем както си водиме, нали, интереса, така се обръщаме към Слънцето. Ако следваш Исус, ти следваш вечно спасение, вечна милост, вечна любов и т.н. След това, ако си изпратен като служител на този Нов Завет, нали разбираш, че ти вече не си свой, поради Новия Завет. В този Нов Завет Бог притежава всичките. В този Нов Завет, не прочетох ли, че той написва къде? Тук. Тук. Кое служението ни е, мисля, че той е посредник на Нов Завет. По тази причина, защото призваните да получат обещаното вечно наследство, чрез смъртта станала за изкупване престъпленията, извършени при първия завет. При кой завет са извършени престъпленията? При кой завет са извършени престъпленията? При първия. Предполагате ли, че в втория завет ще има престъпление, когато той казва: аз ще напиша в сърцата ви заповедите ми, повеленията ми. Нали заради това го прави, да няма престъпление такова, което е, а всички, които изостават в този Стар Завет, той да ходатайства за тях и да получават изкуплението си. Но ти, който си получил изкуплението си, не можеш да бъдеш на земята пак в Стария Завет. Не можеш да бъдеш кръстен в духа и да се усъвършенствуваш по буква и закон или през Моисеевата палатка. И да ти трябва Арон. И левит, който ти свири на клавир. Като мене. Математически така е. А реално трябва да бъде също. Така е, брат. Защото където има завещание, трябва за изпълнението му да се докаже смъртта на този, който завещава. Имаме ли такава смърт? Имаме. Защото завещанието влиза в сила само където се е получила смърт, понеже никого
Никога няма сила докле е жив завещателя. Стана ли това? Затова нито първия завет бе утвърден без кръв. Ето това, което споменах по-рано. Защото след като Моисей изговори всяка заповед от закона, при всичките люди, взе кръвта на тълци и на козли, с вода и червена вълна и изоп, да поръси самата книга и всичките люди и казваше, какво направи той с това деяние? Той ги отдели за този завет. Разбирате ли? Това направи. И ти, когато ми казва, че си призван, избран, и само това е картина в ума ти, а никога не си влязъл в този нов завет, в реалността му, ти разбираш ли, че земното ти ходене на тази земя не отговаря на новозаветността, която е поставена в Христа. Тук вече въпросът дали ще бъдеш спасен, наистина си е дилема в главата ти като болки и ти си измисляш служение. Всъщност ти си спасен, защото ние говорим за вечно изкупление с призвания, които не са отменими. Проблема е дали Сатана може да те заблуди през легализма на твоята воля. Как да ти изглежда служението ти на земята. И тук вече сами направете равносметка. Това е кръвта промяна при завета, който Бог заръчал спрямо вас. При това той по същия начин поръси с кръвта и скинията и всичките служебни съдове. Говориме за първата палатка и за Мойсеевата. И почти мога да кажа, че по закона всичко с кръв се очистя. И без проливането на кръв няма прощение. И тъй, необходимо беше образите на небесните неща да се очистват с тия жертви, а самите небесни жертви по-добри от тях. Какво казва? Казва, че всичко, което предстоеше да стане богатство и дар и служение на земята, той се отдели от небесното. С други думи, освети се от небесното, не на земята. С други думи, това, което е небесният човек, то е осветен горе отделен още. Това, което ние по призвание ще бъдем като дарове призвания, още в небето с нашия първосвещеник е осветено това служение, за да може църквата на земята да бъде легална според Новия завет. Ясно ли е? Аз съм ново създание, без Новия завет не работи. Няма легалност. Христос не влезе, защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса да се яви вече пред Божието лице за себе си. Така ли пише? За нас. Кои сме тие нас? Ето ли? За нас той се явява там и това е неговото служение от начало до край, като се почне от трансформацията му на човек до агнето и след това и смърт, и възкресение, просвещеничество, и апостолство и всичко, което касае това заради нас. И каква е позицията вече на нас самите, когато ние, вярвайки сега, защото ние няма да повярваме на това, което чета, като отидеме горе. Ние трябва да вярваме тук, за да живеем в силата на това, което и вярваме. Не ли е така? Мислите ли? Не ли е така? Ако е така, защо вярата ни не ни разкрива Новия завет, а ни разкрива менталитета на Моисеева скиния и най-вече на тълпа, която обича сир християнството. Защо така? Явно Сатана успял да убеди човек как да постъпи с поведението си и живота си на тази земя. Не му е казал няма да служиш на Бога. Чувате ли? Не му е казал няма да служиш на Бога. Ще имитираш евреите, примерно. Или ще имитираш някой, който виждаш колко добре се чувства, като служи така. Ще го имитираш. Дава ли ти право на служение? Дава ти, но няма плод. Няма живот, който да отговаря на Новия завет. Той се яви вече пред Божието лице за нас.
И не за да принася себе си много пъти, вижте колко уточняващо е това, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв, което значи, че той категорично установява новия завет на нашето освещаване, новия завет на нашето съвършенство в този смисъл, че съвършеността е постигната от него в измерението на небето и на духа. Там е съвършено всичко направено и ние сме представени в първородство, защото ние не можем да бъдем през духа в първородство, а да сме несъвършени. Той ни е представил съвършение. Но изискванията ни на земята е да тръгнем от нишата позиция, която той е тръгнал, за да бъдем верни слуги, да изработиме всичко, което се изработва в духа и чрез духа в нас и да постигнем плода, който Бог благоволява за църквата си, за да покаже себе си в нея. Иначе той трябвало да страда много пъти от създанието на света. А надело в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. Премахна ли греха? Имаме ли смисъл да правиме служение спрямо греха? Когато можем да вършиме действия, които касаят Божия дух и вярата и призванието ни. Чувате ли какво казвам? Ако имате съвест, която ви обвинява, тя може да ви кара да се чувствате като че ли живи, но това, че сте живи, те изглежда, че вие го правите по знанието на буквата и закона. И това ще ви заблуждава, че съвестта ви ангажира с прецизност и точност в действията, които трябва да правите, и края на края ще се уморите от тази прецизност и точност и ще започнете да агресирате и ще започнете да показвате, няма да показвате грехове наяве, но ще покажете по-различен начин на грях, който касае вече служението ти. Обяснявам. Както споменах за Сатана. Сатана не е против ти да възхваляваш Господа с фалшиви служения. Не е против да имаш фалшиво братство и фалшива позиция на земята, която ти служиш с формата на слово, което дори не е слово за тебе, а е мнение, което защитаваш собствената си правда. Или защитаваш егото си през това. За Бог, как мислите, това грях ли е, когато ти измислиш служения и правиш служения в името на Исус? Какво казва на едни сергиджии там? Махнете се, не ви познавам. Сега, те не са ли гонили дявола? Не са ли изсерявали? Не са ли правили сери евангелизации? Май са правили. Народа не беше ли радостен, докато са правили това? Защо Исус казва не ви познавам? Знаете ли какво казва оригиналният текст на това? Махнете се, не ви познавам. Аз нямам завет с вас. Чувате ли за какво става въпрос? Нямам завет с вас, какво значи? Не си ми дал десятък. Няма завет, значи няма го новия завет между тях. Където Исус е прославен в делата на тия, ако са били извършени по духа и чрез духа. Ама вие мислите, че преди Исус не са гонили дявола ли? Ма той е било впечатляваща магия. Мислите, че преди Исус не е ставало нещо, което да е напомнило, че Бог съществува или че магическа сила може да направи това, което може да направи? Защо този нов завет е толкова оживотворяващ, че да даде правото на един нов живот, да ни даде позицията вече като Божи синове? Защото Бог не се крие. Не се крие в този нов завет. Той е явен, но само чрез вяра. За тези, които са в Христа. Той е явен. Ако си в неверие, кое ще увеличи неверието днеска в този час, в този миг? Да ти кажа ли? Правдата ти на служение, което ти измисляш, което ти се постановяваш на буквата и закона и на човешки служения. Това е по-висшата форма на неверие. Защото през това служение ти никога няма да си повярваш, че не вярваш. Това, което правиш от себе си. Сатана те е хванал вече. Но ако си отвън това, не правиш нищо за Господа, ти си оня човек, който си казва, да, аз съм такъв, аз не служа на Бога. И това ми е голям минус на мене.
Сатана може ли да те хване в благодарственост такава, която да послужиш както ти дойде според човешките ти виждания? М? Може. И го е направил с страшно много хора. Добре. И дори да е така. Въпросът е друг. Една голяма въпросителна. А има ли някой, който да каже: ето ме, Господи, изпрати ме с този твой нов завет, като мой живот, да отида при тези, които са се заблудили? Какъв ще бъде резултат, остави в Божиите ръце. Има ли такива хора? Защото по-лесно е да си направиш себе убеждението, че служиш на Бога. Минимално, брат, колко мога. Брат, ама то не е въпроса колко можеш и колко даваш и колко искаш. Трябва да си легален в стандартите на Новия завет на оживотворяването, да представляваш това. Така завършваме. Стана ли време за това? Да, възлюбени. Ако ти бягаш от греха на плътта и не го показваш дори, а попадаш в греха на служението, те не се ли допълват тези неща? Ако едното го изчистиш видимо, а другото си целия в, нали, потънал, той не ли им казва: остава ви греха, ще ме търсите и няма да ме намерите. Точно така. Айде, събудете се. И сега имам послание към тия, които са се конвертирали от християнство към, не обратно, от исляма към християнството. Моля ви в името на Исус Христос. Ако сте стигнали до убеждение, че трябва да служите с християнско благочестие на естествения си човек под формата на Мойсееви букви и закони, правете го. Но имайте една тайна въпросителна вътре в себе си и попитайте Бог дали Той е приготвил това в Христа за вас. Като казвате, че Бог съществува и казвате, че Исус е изпратен от Него и казвате, че Той е Божий син, което го прави с по-ниско стъпало на съществуване, което си абсолютно легализма на човешката представа какво да каже за Господа. Като признавате, че чудесата и знаменията могат да се правят, и това е пак по съвършената суверенна воля на Бог, и всичко е в прав конец на мисленето на човека, хайде да го осъзнаеме, дори така да разсъждаваме. Никой никога не самоизкупва греха си или заблудата си и човешката си себесъщност в естествения си вариант в това, което говориме и разсъждаваме и поставяме и даваме образ на Исус така, както на нас не се иска. Защото Той е единственият, който може да оживотвори нашия живот, както на небето, така и на земята. Така завършваме тази вечер. Утре продължаваме. Да се помолиме. Аз ще се помоля след това и ти, Мария, така ще завършим тази вечер. Боже, в името на Исус Христос, те моля, ако някой се е почувствал наранен или неразбиращ, или от болка, спира умът му да приема и да разбира, защото той е свикнал на определен словоред в ушите си, за да разбира нещата. Дори най-отчаяващи да са нещата, Боже, за Тебе няма преграда, когато Ти искаш и благоволяваш. Затова те моля за Твоето благоволение. Удари неверието на човешките служения. Удари неверието, изкорени това неверие с това, което е постигнал или самопостигнал човешкия легализъм през себеволните служения, които ежедневно навсякъде се прилагат. Благодаря ти, Господи, че Словото ти продължава да бъде живо и деятелно и оживотворяващо. И то винаги е в Тебе и заради Тебе и чрез Тебе. Благодаря ти в името на Исус. Амин. Благодарим ти, Господи, за Твоето Слово, защото наистина е живодеятелно, Боже, за всеки един от нас. И Ти, Господи, си каза: ето заветът Ти новия, който ще го поставиш в сърцата ни и в умовете ни. Да бъде да и амин, Господи, да бъде волята Ти, а ние да не се бунтуваме и да застанем на мястото си, Господи, всеки един Твой избран съд,
и да кажем: ето ме, Господи, изпрати ме. Твоя съм. Ето ме, Господи, ще извърша волята Ти, да бъде Твоята воля. Амин. Вечер ще бъдем заедно от 8 часа вечерта.